бъдем името Ти, Всемогъщи Боже, събрали сме в името и достойството на Твой единороден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител Иисус Христос, и Те молим, погледни милостиво към всеки един от нас, Господи. Ние сме слаби немощни човеци и съгрешаваме всеки ден в мисли, в думи, в дела, в поведение. Молим Те, бъди милостив към нас и утвърждавай ни във вярата. Благодарим Ти за Словото, което си ни изпратил. Благодарим Ти, Отче Святи и Праведни, за Твоя Син, който го изпрати като агнец Божий да пострада на Голгота, на кръста, като жертва за нашите грехове и греховете на целия свят. Бъди милостив към нас, Господи, помилвай ни. Исус е Христе, Сине Божий, мини със Твоя Дух покрай всеки един от нас, докосни ни и помилвай ни. Господи, слава да бъде името Ти, вярваме, че Ти много ни обичаш. Ние не можем да осъзнаем тази любов. Благодарим Ти за това откровение, което Си дал на брат Иво. Ако знаехте какво ни очаква във вечността, нямаше никога да се занимавате с безполезни, празни и нищожни неща. Помогни ни да гледаме сериозно на вярата и да гледаме на сериозните неща сериозно. Господи, молитва да ни опазиш от лъжи, учители, да ни опазиш от Сатана, от Антихриста, от духа на Антихриста, който до нея и цели свят, от духа на лъжи пророка, от лъжи брати, лъжи Христи, антихристи, сатанисти, Господи, бъди милостив и пази ни, пращай ангелите си да ни избавят, да ни пазят. Също така ни пази по пътищата, от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, всеки ден много хора загиват. Молим Ти, Господи, пази чадата си от бесовете, които вълнеят по пътищата. Слава да бъде името Ти. Мир и радост дай в душите на всеки един християнин по лицето на целия свят. Ние Те молим и за тези, които са в Сомалия, които са в Северна Корея, в Китай, Пакистан, които ги преследват и ги избиват, дори и ги мъчат, Господи, и сила им дай да устояват до край и да бъдат светила във вечността, да святат, да светят като звезди на небето тия, които ще устоят до край. Молим Ти за всички християни в България и по целия свят. Молим Ти за Израел, Господи, и те са Твой народ. Молим Ти, Господи, да опазиш Израел в мир. Молим Ти и за Украина и Русия. Господи, 81-ва година, на 26 април Ти си ми казал, и молете се за Украина и Русия. Още тогава дявола е правил план. И ние се молим, и там загиват деца, загиват жени, загиват младежи от едната и от другата страна. Господи, вразуми ги тия управници да се помират. Мир дай в Украина и Русия и навсякъде, където кипи и ври. Господи, бъди ни, да не се отклониме, да не се отклониме от пътя на истината, опази ни от света, опази ни от Сатана, опази ни от всичко това, което може да ни отклони или наляво, или надясно. Но помогни ни да следваме тесния път, да минем през тесната врата и да наследим това, което Ти си обещал за уния, които са Ти бъд, ще Ти бъдат верни до край. Слава да бъде на името Ти. Молим Ти за тези, които сега са дошли за първи път между нас, за Илия, за Мария, за Краси. Бъди с тях. Ти страх сега не е била между нас. Ние Те молим. И Силвана е била между нас. Ние Те молим и за тях да ги помилваш, да ги благословиш, да ги укрепиш във вярата, да ги изпълниш със силата на Духа. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти. От опит знаем, че се грижиш за нас. В най-трудните моменти Ти си сини, винаги се претеквал на помощ, идвал си на помощ и си ни помагал и си ни избавил.
Молим и ти и така напред сега за семейството на брат Васил. Има нужда от твоята помощ за Иво. Молим и ти за семейството на Иво. Спаси това семейство, светелини и двете дечица. Господи, укрепи и утвърди ги. Слава да бъде небето ти. Милост, Господи, за Лили. Милост за Кирил. Милост за брат Патриков. Милост за Димчо и неговия дом, за Гергана. Господи, благослови ги. И изцели ги. Моля те, покажи милост и към мен и грешника. Благодаря ти, че съм по-добре. Изцели напълно кръка ми, сърцето ми, нормално да бъде кървото за тия години. Благодаря ти, славя те, величая ти, свята Троице. Един Бог в Тревица, кланами ти се и те величая ми, свята Троице. Поклон на святото ти име. Амин, амин, амин. Така може да седнете и да пеем. Дим, човек е готов, казвай. 86. Дългът е платен. Номер 86. Спаса наш повеле, иди и се моли, ти си слаб погрешниче, мене всичко намери. Сила, чудотворна
смущават при тая песен от думата кръвта. Но Библията казва, че в кръвта се намира душата. Намира се душата на човека. И тая кръв на Господ Исус Христос е принесен на Голгота като жертвена кръв за греховете на целия свет. Знаете там от Библията, че свещеника поръсваше жертвеника и всичко освещаваше чрез кръвта на жертвата. Така и ние се очистваме, освещаваме чрез кръвта на Исус, да не се притесняват от думата кръвта. И за това, които знаят, някои не знаят, че за да бъдат кръстени със Святия Дух, 50-те християни започват да се молят чрез кръвта на Исус да бъдат очистени, да бъде очистено сърцето им, да бъде очистена волята им, да бъдат очистени емоциите им, да бъде очистен ума им, чрез кръвта на Исус. И когато се молят така да бъдат очистени, Господ върши това, което е обещал, това, което, разбира се, които го правят съвсем сериозно и съвсем. За съжаление, ние трябва да говорим истината. Точно 50-те християни и пастири казват, че когато се отслужва Господната трапеза, ние не взимаме кръвта на Исус, а взимаме символи. Символите не могат, няма сила в символите. Нали чухте какво пише тук пеем? Има сила в кръвта на Исус, не в символи. И затова ви казвам, когато взимате Господна трапеза, където и да е, не казвайте си. Ако те казват, пастира казва, това са символите, ти в сърцето си, не Господи, аз имам кръвта на Исус. Не взимам символи. В символите няма никаква сила. Силата е в кръвта на Исус. Така че не бива да ги критикуваме, нали, да ги обвиняваме, но ние трябва да говорим истината. Трябва да говорим истината, защото напоследък се изпълна точно това, което Господ предупреждава. Това, което Святия Дух предупреждава. А в последно време знаем и какво ще се случи. Мнозина ще отстъпят от истината и ще слушат мамливи духове и бесовски учения. Да се пазиме. Господ да ни опази, нали? Но и ние да внимаваме. Още една песен, който желая да кажа. 8-1. 8-1. Пак за кръвта. Има извор, кръв тече. Има извор, кръв тече. Библия, особено в Новия Завет.
всяка дума, която Исус е казал, ние, християните, трябва да я чуем и да размишляваме върху нея, която иде. За съжаление има стихове, които и глави от Библията, които по евангелските църкви се прескачат, защото са неудобни. А те са неудобни, защото напоследък е модерно, така нареченото, удобно евангелие. Удобно евангелие, или както народа казва, евангелие, при което и вълка е сит, и ангелето е тяло. Но такова нещо при Бога няма. При Бога вълкът трябва да бъде набит и пропъден, тогава ангелето е тяло. Трябва да бъде разобличаван греха. И затова такива цитати от Библията няма да чуете никога да се проповядва върху сиромах, Лазар и Богодаш. Няма да го чуете в евангелските църкви, никога няма да го проповядва. И други подобни пасажи няма да ги чуете, защото те са неудобни. Защото ние, християните, трябва да бъдем проспериращи, богаташи, богати. Бог не е против богатството, той казва богатия човек, който да прави богатството, нали, да богатее за Бога, да се смирява и богатия, да не се възгордява, че е богат. И така ние стигнахме до четвърта глава от първото послание на свети апостол Петър. И тъй, понеже Христос пострада за нас по плът, и вие се въоръжете със същата мисъл, защото който е пострадал по плът, престанал е да греши. Та през останалото в плът време да живее не вече по човешки похоти, а по воля Божия. Защото стига, дето през миналото време на живота вършите волята на езичниците, като се бяхте предавали на разпътство, похоти, лоши помисли, пиянство, срамотни гущавки и препивки и на нечестиво идолослужение. Затова те се чудят, че вие не припкате заедно с тях в същото прекомерно разпътство и викорят. Те ще дават отговор на онова, който е готов да съди живи и мъртви. Затова именно и на мъртвите беше благовествено, за да бъдат съдени по плът, като човеци и да живеят по Бога духом. Но близо е края на всичко и тъй. Бъдете благоразумни и бодърствайте в молитва. А най-вече имайте усърдна любов един към други, защото любовта покрива много грехове. Бъдете странолюбиви един към други без ропот. Служете един другиму, всеки с оная любов, каквато е приел, като добри разпоредници на много различната Божия благодат. Говори ли някой, нека говори като Божии думи. Прислужва ли някой, нека прислужва по силата, която Бог му дава. За да се прослави във всичко Бог, чрез Исуса Христа, чиято слава и владичество е во веки веков. Амин. Възлюбени, не се чудете на огненото изкушение, то се праща вам за изпитание, като на случайна странна случка странна за вас. Но доколкото участвате в страданията на Христа, радвайте се, тъй кога се яви Неговата слава, да се възрадвате и развеселите. Ако ви корят за име Христово, блаженни сте, защото духът на славата
и Духът Божий почива върху вас. От тяхна страна той бива хулен, а от ваша прослаган. Никой прочие от вас да не страда като убиец или крадец или злосторник или като посегател на чуждо, но ако страда като християнин, да се не срамува, а да прославя Бога за такава участ. Защото време е да започне съдът от Божия дом. Ако пък почне първо от нас, какъв ли ще е краят на уния, които се не покоряват на Божието Евангелие? И ако праведникът едва се спасява, нечестивецът и грешникът де ще се яви? И тъй уния, които страдат по волята на Бога, нека предадат Нему, като на верен спасител, душите си, правейки добро. Амин. Може да седнете. И така, ние християните сме предупредени, че може да минем и през страдания. И ние се чудим, но така прави Господ понякога. Трябва да ви кажа, че аз съм повярвал, когато в Лолонка Марти живееше майка ми и баба ми, на втория етаж отдолу имаше хоремаг. Една нощ хоремага се запалва, виното, рекиите там, спирта гори и в този пожар на втория етаж майка ми се задушава от дима и си преминава. Баба ми беше на 90 години, обаче пада до прозореца, нали, те отварят прозореца, за да поемат въздух, обаче от прозореца влиза дим, задушава и тя пада до прозореца и остана жива. И тя на погребението на майка ми каза, защо майката трябва да погребава чадата си. Но от този момент аз си вярвах в Бога, че има Бог, че има някаква сила, че има Бог, че Той ръководи Вселената. Господ започна да ми говори, когато получих телеграмата в работата, тръгни веднага, майка ти почина и аз отивам в Долно Камарци, това беше през дена и виждам цялата къща осветена, някаква неонова светлина. И когато отидем при къща, виждам избити прозорци, нали, разбрах, че е станало като нещо. Не можах да разбера от начало, не знаех. И тогава следователите ми извикаха и казаха, нас картината е ясна. Той е съдържател на горе, махка, краднал. И накрая, за да не го хванем, е теглил кибрита. И запалил, вика, и ние знаме, че е така, но не има свидетелство, не може да го съдим и нищо не може да направим. Но ти и сестра ти, подайте една молба, нали, и ще ви обещетим, ще някакво обещетение за смъртта на майка ни, 2400 лева. И тогава аз сънувах майка ми, че тя ми казва, внимавайте с сестра ти да не ме продадете за 2400 лева. Защото не знаеме. Те така мислят следователите, ама може и да е станало нещо късно, не можем да внимавайте да не ни продадете за 2400 лева. И тогава аз отидах, казах на сестра ми, мъже ми беше жив, като такива пари кръвнина да не влизат в моя дом. Но от тогава Господ започна да ме ръководи. Днеска, може би сте чули, журналиста Гарело е починал, но той казал нещо, което ми направи впечатление. Имаше моменти в живота ми, когато имах проблеми, имах някакви проблеми, нещо. И по чуден начин така се подрезаха нещата, че тия проблеми се решават. И така започна и в мен. И аз сега го знам, че той си беше комунист, Гарело, как иде, но ние не знаме майка му каква е била. Дали майка му не се е молила за него, дали
баща му и баба му лица се моли. И тогава в моя живот започна нещо, което аз не можех да не го забележа. Некой ми помагаше. Когато имах проблем, веднага идваше помощ. Веднага особено аз тогава почнах да ходя по чужбина. Нали, за първ път излезах в Швеция, след това от Швеция отидах направо в Белград, от Белград в Германия, в Лайпциг, после в... И така започнах да обикалям и навсякъде Господ ми помагаше. Навсякъде усещах Неговата помощ. Така вярвам, че ония, които страдат, ние не разбираме, не знаеме сега, не бива да задаваме въпроси на Бога. Защо? Защо стана това? Защо стана онова? Въпросите ги задава Господ. Той задава въпрос. А ние трябва да се радваме. И сега ние ще разгледаме това послание, тая глава от посланието на апостол Павел. Нали, може би на някои може и да им досаждам с тия стихи от Библията, които изваждам според препратките, но от друга страна пък някои ми казаха в събота, че са били много доволни, макар че е малко продължила службата. И така ние стих по стих ще разгледаме какво още пише в Божието Слово, не само в тая глава, а по този въпрос, който се поставя тук в тази глава. И така започваме от първия стих. И тъй, понеже Христос пострада за нас по плът, и вие се въоръжете със същата мисъл. Защото който е пострадал по плът, престанал е да греши. Има вероятност ние да пострадаме по някакъв начин по плът. Или да загубим близък. Или да загубим нещо друго. Да загубим къща, кола или нещо друго. И така апостол Петър говори в предната глава, та и каква похвала, кога търпите, кога ви бият за престъпление. Но ако търпите, когато правите добро и страдате, това е угодно Богу. Защото вие за това сте призвани, понеже и Христос пострада за нас, като остави нам пример, за да вървим по стъпките му. Много християни виждат, че какво става в техната работа. Те се стараят, гледат си работата и все те са виновни. Нали, когато става въпрос нещо да стане, виновен е християнин. Един човек свидетел на това и ми се обажда от време на време, че ми това е защото си християнин. Защото не могат в невярващите хора има друг дух и това е духа на Антихриста. И този дух на Антихриста по някой нас не може да ни търпи. И аз съм ви казвал, че е имало случаи, сега за съжаление не съм толкова търпелив, но имаше случаи, когато идваха при мене и карат се с мене и викат, крещат там другарите, партийните другари. И накрая един от тях удари се чука по масата и каза, обесяваме твоето спокойствие. Такова спокойствие Господ ми даваше, те да викат, да крещат, да правят, каквото искат. Аз си се молех и вика, Господи, вижди какво правят. Но имайте предвид, че ние християните ще бъдем и хулени. Ще бъдем и подигравани. Да не се обесърчаваме. И сега какво да ви кажа, аз го казах в събота, имам SMS, абе ти ненормален, за къв се мислиш, какво си въобразяваш? Нали Димчо казва да ги казва тия работа. Ама ето го, те си върват днеска SMS, който човек, на който сме му помагали, той беше в затвора, защото Исус казва в затвора век, не ме посетихте, ние решихме да го посетихме, купихме обувки, дрехи, храна, облекло, облекохме го. И ето вижте... Черна благодарност. Както казва народа, да прощава той, ама храни куче да тела е. Вижте черната неблагодарност. И ние трябва да се радваме на това, че така става. Защото
при Бога ще получим похвала и ще получим, ние трябва да приличаме на Него. Когато хората са неблагодарни, недоволни от нас, ние трябва да хвалим Бога. И така продължаваме по-надолу. А Христос умря за всички, да живите, да живеем не вече за себе си, а за Онова, който умря за тях и възкръсна. Обаче, като узнахме, че човек се оправдава не чрез дела по закона, а само чрез вяра в Исуса Христа, и ние повярвахме в Исуса Христа, за да се оправдаем чрез вярата в Христа, а не чрез дела по закона, защото чрез дела по закона няма да се оправдае никоя плод. Ако пък залягате да се оправдаем, залягаме да се оправдаем в Христа и сами се оказваме грешници, нима Христос е служител на греха. Съвсем не, защото ако отново градя, що съм разрушил, сам себе си правя престъпник. Чрез закона умрях за закона, да заживея за Бога. Разпнах се с Христа и вече не аз живея, а Христос живее в мене. А дето живея сега в плът, живея с вярата в Сина Божий, който ме възлюби и предаде себе си за мене. Не отхвърлям Божията благодат, защото ако чрез закона е оправданието, тогава Христос напразно е умрял. Трябва да бъдем благодарни на това, че по закона, ако се не че закона е лош, Бог не може да даде лош закон. Не кради. Това лошо ли? Когато ме разпитваха в Държавна сигурност, ме питат, ти имаш ли нещо против народната власт? Викам, да, имам. Какво? Ти си против народната власт? Викам, не съм против народната, но имам нещо против тази власт. Какво? Народната власт не е осигурила Библии на българския народ. Никъде българина не може да си купи Библия. Какво искат, бе? Ние да напълним нижаниците с Библии и такава агитация да направим, че всички християни да стават християни, да всички българи да станат християни. А това ако направите, викам, цена няма да имате. Какво имате вие, викам, против Библията? Библията пише не кради, не лъжи, не превър, не лъжи. А вие, полицайте, вие за обратното ли сте? И те, абе, не сме за обратното. Еми, като не сте за обратното, защо не давате нашия народ да чете Библията? Да чете, за да не лъжи, да не краде, да не върши безобразие. Да, вика, ама какво ти ще кажеш за червения звяр? А, червения звяр, викам, не го познавам. Вас ми е страх, нали, за червения звяр, да не би да му служите на него. Не знам кой. И така, вижте какво хората не обичат вие. Защо я не обичат? Защо в нея пише не лъжи, не кради, не убивай. Лошо ли е това? Не е лошо. Законът е добър. Но нашето естество е покварено и ние не можем да го изпълним. Не можем да го изпълним. Макар че някой казва апостол Павел и да има такъв, който да го изпълни, пак Господ ще го подложи на изпитание и той няма да може да изстои тия изпитание. И затова беше необходимо да дойде Исус и чрез кръвта си, чрез тази жертва на Голгота да бъдем освободени и развързани и изцелени. Та да не бъдем вече младенци, юлени и увличани от всеки ветър на лъжливо учение по лукавството, по лукавството на човеците, по хитрото изкуство на измамата, а с истинска любов да растем по всичко в Онова, който е глава Христос, от когото цялото тяло, стройно, сглобено и свързано чрез всички дарования, дарувани връзки при действието на всяка част според силите и нараства, за да се съзижда в любов. Това прочее ви говоря и за свидетел
Призовавам Господа да не постъпате вече като както постъпват и останалите езичници по суетата на ума си, бидейки помрачени от разума, отстранени от Божия живот, поради тяхното невежество и озещучение на сърцето им. Дошли до безчувствие, те се предадоха на разпъсно и ненаситно вършат всяка нечистота. Но вие не тъй познахте Христа. Има, трябва да има разлика между хората, които са в света и хората, които са в църквата. Трябва да има разлика. Имайте помежду си добри относки сред езичниците, тъй като ви корят като злосторници, що видят добрите ви дела да прославят Бога в деня на посещението. И тъй заклеван те пред Бога и Господа нашего Исуса Христа, който ще съди живи и мъртви, кога се яви Той и настъпи царството му. Проповядвай Словото, настоявай на време и не на време. Изобличавай, запрещавай, запретявай, увещавай с голямо дълго търпение и пука, защото ще дойде време, когато човеците не ще търпят здравото учение, но водени от своите походи ще си насъберат учители да им катеричка слуха. Те ще отвърнат слуха си от истината и към басни ще се обърнат. Второто ми тъй е 4.1. Четвърта глава от 1 до 4, но Димчо го знае от другия превод на Неофит Рилски. Там е много по-сурово и страшно да бъдем много жестоки към отклонението от Божието Слово, защото поради ти отклонения много хора загиват. Хората се събрали такива учители, които им казват и това може, и това може, и така може, и иначе може. И може да бъдем и богохулници, и еретици, и всекакви, и така да наследим Небесното царство. Обаче Божието Слово казва, че не може, защото малцина са тия, които ще влезнат в Божието царство. И така продължаваме да разглеждаме, стигнахме до 7 стих, да видим какво казва той. Но близо е края на всичко и тъй, бъдете благоразумни и бодърствайте в молитва. И бодърствайте в молитва. Нека да видим за това, което казва апостол Павел, че е наближило края на всичко. И ние знаеме от събитията, които стават по целия свят, от войните, от нещастията и така нататък, това са белези, за които ние сме предупредени. Апостол Яков пише: и тъй, братя, бъдете дълго търпеливи до пришествието Господне. Ето земеделец чака драгоценния плод от земята и за него търпи дълго, докле получи дъжд. Ранен и късен, дълго търпете и вие, укрепете сърцата си, защото пришествието Господне е наближило. Не се оплаквайте, брате, един от други, за да не бъдете осъдени. Ето съдята стои пред вратата. И Господ Исус Христос казва в Лука 33:36: небе и земя ще премине, ала думите ми няма да премина. Проче, внимавайте над себе си, да не би сърцата ви да бъдат отекчавани с преяждане, пиянство, житейски грижи и да ви застигне оня ден внезапно. Защото той ще настъпи като примка върху всички живеещи по цялото земно лице. И тъй, бъдете будни,
във всяко време и се молете, за да можете избегна всичко онова, което има да стане. И да се изправите пред Сина човечески. Да можем да се изправим, защото ако сме се наплескали с грехове, след като сме получили новорождение, след като сме повярвали, как ще застанем пред Него. И най-вече имайте усърдна молитва един към други, защото имайте усърдна любов един към други, защото любовта покрива много грехове. Как става? Не знам. Но любовта покрива много грехове. Когато ние обичаме ближния си, Господ покрива греховете на Той, за който се молим. Омразата подига раздори, а любовта покрива всички грехове. И така бъдете изпълнени с любов към ближните си. Бъдете странно любими едни към други, без ропо. Служете един другими, всеки с оная дарба, каквато е приел. Всеки един християнин има някаква дарба. Всички искат да има дарба на изцеление. Не може да имаме само дарба на изцеление. Трябва да имаме дарба на пророчество, на пророчески видения, на откровения, на съновидения. Всички това действа на убеждения, на мъдрост, на знания. На знания. Разбира се, искам да ви кажа, тук не става дума за знания, които са завършили Кембридж или други университети и са натрупали, назубрили с цитати от Библията. Не за такива знания става дума. Става дума за знания, дадени от Святия Дух. Святия Дух ти изпраща знания за нещата, за които никой не знае. Само Бог ги знае. Той ти праща тия знания и ти ги знаеш. И такива хора има в църквата и те знаят. Знаят за какво става дума. Мога да кажа, че Господ ме е употребявал с някой случай за такива знания. Например, веднъж беше ми казано, отида при председателя на 50-тия съюз и да му кажа, не взимайте парите, които ви предлагат, защото с тия пари в църквата ще влезе голямо зло. Той се замисли и казва, наистина с тия пари в църквата може да влезе зло. След това се обърна към мен. Ти откъде знаеш за тия пари? Не знам. Аз нищо не знам. Не знам за никакви пари. Обаче Бог знае. Вземаха парите и злото влезна в църквата. Натикаха 10 души в затвора, от които двама от най-честните и добрите починаха. Георги Тодоров и Натален Цач. Злото влезна вътре в църквата. Откъде го знам аз? Не го знам. Записал съм сестра ми, каза, чела ми е там една от първите мои брошури «Изцелени чрез вяра в Бога». 1981 година, 26 април, Святия Дух ме дига и ми казва, ставай, Разпети Петък, ставай, започвай да се молиш. И иди в църквата и кажи, молете се за Украина и Русия. Небето полага старание за спасяването на Русия. Има заповеди за България, но българите трябва да почакате. Молете се за Украина и Русия. 81 година. И аз отивам в църквата и казвам, така и така имам такова откровение да се молим за Украина и Русия. Те си изсмяха. А, ние оправяме България, сега се молим за Русия и за Украина. Защо бе хора? И там Русия са комунисти. Викам, като са комунисти, какви са? Еми врагове на църквата. Еми като са врагове на църквата, Исус казва да правим. Да обичаме враговете и да се молим за тях. И после като слизах по стълбите там на Бачо Кирово, отдолу посочи там един ръководството и каза,
Той, дето си за постовите, е болшевишки агент, комунистическо куче. А сега той и тия, дето не пожелаха да се молим за Украина и Русия, къде ще бъдат изправени? Ето това е знанието, което идва отгоре. Не е съзнание да назубриш цитати от Библията. Че след толкова години Русия и Украина ще се избиват или други. Защото е имало план 81-а година да има война между Украина и Русия. На дявола. И този дявол си изпълнява плана. И Бог иска църква да се моли да се разруши плана. А, ние сега оправяме България, сега се молим и за Русия. Това ви казвам като пример. Нали? Аз казвам това, друг казва друго, трети казва трето. Всички сме части на едно тяло. И всеки един християнин е част от това тяло. Той трябва да знае, че е част от това тяло и трябва да помага на другите. Да помага смисъл, като вие, че се препъва да му помага. Сега ние се молиме за Иво, той го нема. Препъва се, защото го е вързал дух на алкохолизъм. И той не може, подобри се, но не може. Дали, аз трябва да ви кажа, дали, аз съм се напивал. Аз съм влизал в кръчмата на Войчо ми, като дете, знае къде слава ключа, вземах ключа, те са на нивата, вземах аз една такава ментова, един литър мента и децата ги събрах и се напихме, всички деца изпихме една бутилка, отидахме на реката, почнахме да се къпеме и щехме да си издавиме. Там един се заби там в един подмол, и дави се, ние добре, че го фанахме за краката и го изтвърлихме навънка. Еми, ето. Но искам това да ви кажа, защото нали, за Иво и за Красимира, нали, нема го сигурно. Тук Явор притесняват се за дъщеря си. Господ дава сила. И пуших цигари. Павках си цигарите и сега като тази дойде, това беше COVID-19 лека, като виждам, пушил си цигари, пушил съм. Колко от кога? От 18 до 24-5-6 години. Обаче, от раз ги отказах. Един пастир говореше на Бачо Пир. Аз се мъчах да ги откажа и все не може. А дявол така правеше, че идваше някой началник. Началник на, примерно, главния конструктор. Той постоянно идваше, аз бех свързал, бех бригадир на прототипни участък и той носеше документите, чертежите. Първи ми една папка чертежи и искал тая папка да направиме електрокар или мотокар. И ние продължаваме. И той постоянно идваше при мен. Обаче като дойде при мене, ме черпи цигара. И аз им викам, а бе отказа. Айде, отказа, аз колко пъти ги отказвам. Айде бе, вземи сега една цигара, голема работа. Повече нема. И аз взема една цигара, запала я. Той дойде след обед и вика, Пешо, имаш ли цигари? Дай една цигара. Разбираш ли как ми връзваше дявола с този главен конструктор и другите конструктори? Обаче един ден пастир Маноло проповядва на Бачо Киро и казва, едни младежи дошли при един пастир и казали, грях ли е да се пушат цигари? И той казал, в Библията не пише нищо по въпроса за цигарите. Нищо не пише. А да се играят карти, ами и за картите нищо не пише. И те казали, ами благодариме ви. Той казал, момчета, може ли аз да ви задам един въпрос? Да. Вие християни ли сте? О, да, ние сме християни. Ние вярваме, че Исус Христос е Син Божий. А можете ли да си представите сега, вие виждали ли сте Тайната вечера, картината? Ми да, Исус Христос и апостолите са наредили и тогава Исус им дава първото причастие. Тайната вечера. Знаят момчето. А вие може ли да си представите Исус Христос
и апостолите на тайната вечера седнали са, взимали са Господната трапеза, причастието. И следващия момент всички Исус и апостолите запалили цигари и играят карти. А, това не може да бъде. Е, щом не може да бъде, ако сте християни, не може. Това ми беше последната цигара. До тука. Пешо, дай една цигара. Оди си купи. Дай, шефе, 2 лева ти да ти купа от лапката. Нема, до тука съм цигари. Отивам в командировка в Египет. И един арабин там ми дава една цигара, запала цигара и аз викам, no smoking. Той вика, моя търговския представител вика, абе вземи бе, вземи то да го излъжаме да вземе един струк или един електрокар, да купи един електрокар или един струк. Абе, а не ме интересува твоите стругови електрокари ми. Не пушаме шефе, а може да ми е сложил вътре наркотик, дай да го знам какъв е. Но и да не е сложил, не пуша, разбира се. Абе, айде бе, знам, че не пуши, запали цигарата и я пърли след това бе. Ти го разсърди сега това и това няма да купи струга. Ами да го купи струга, ако иска да го купи. Но той беше подпинал тоя малко арабина. И казва ми, че идват изкушения, съблазни. Ели на някой големо тържество на 9 септември или на 1 май ли, и ще ме почерпи там директор и ще кажа, беше да поведе една цигара. Шефе, аз не пуша. До тук. Айде да не пуша. До тук съм. И знаете ли колко ми е лесно сега, колко ми е лесно, че цигарите не съществуват за мен като проблем. Те изобщо не са нито алкохола. Е, за алкохола съм съгласен с Чирков, който изтаха. Може ли християните да пиеме алкохол? Той каза, може една лъжица най-много вечерно време, преди лягане за сърцето. Помага нещо на сърцето, една лъжица, нали, ама може ли и без тая лъжица? Ама може и без нея. Когато става въпрос за лекарство, да, може да пиете една лъжица гроздове или сливове или някаква друга. Но до там с алкохола, отрадно. И Господ помага. Така че и Иво, ако идва на нашите събрания, ако ходи на църква, Святия Дух ще му помогне по някакъв начин и той ще захвърли цигарите и алкохол. Той ще ги захвърли, но то трябва да стане и ние да искаме, защото ако ние не искаме, то няма да стане. Господ ще ни помогне. И така ние продължаваме да разглеждаме 4 глава, 9 стих. Какви трябва да бъдем? Бъдете радостни в надеждата, в скръбта бивайте търпеливи, в молитвата постоянни. Дали сме постоянни в молитвата? Колко е хубаво да имаме навик да стоиме на молитва. Помагайте на светиите в техните нужди. Ние знаеме, ето Розалия, други сестри имат големи проблеми с децата си и с нужди. Ето тук ни е на нас служението, да помогнем и на тая жена, да помогнем и на това дете, да помогнем и на тия хора. Това иска Господ от нас, да им помогнем и да ги заблуждаваме. Залягайте да бъдете и странно любими. Благославяйте вашите гонители. Благославяйте, а не кълнете. Радвайте се с ония, които се радват и плачете с ония, които плачат. Благославяйте вашите гонители. И аз ви питам, благославяте ли ги гонителите? Димчо, благославяш ли твоите гонители? Не. За съжаление, аз съм ги благославил, но не така, както трябва. И казвам, Бог да те благослови. Разбирате ли какво значи? Бог да те благослови. Да ги благославяме, да дойдат на себе си. Сега ето казвам ви, в моето предприятие дойде един работник, директора го доведе, ето нов монтьор,
Искам това, което ти можеш, и ти, което знаеш, и той да може, и той да знае, защото ще го пратим в чужбина като сервизен техник. Да може да се справя добре. Ако викам не го мързи, ще стане. Ако го мързи, няма да стане, защото само с гледане не може да стане. Ако ставаше само с гледане, вълка ще се да стане, нали, касапин. Трябва да пипне, нали, да разглоби машината, да я пипне, да я събере, да я сглоби, тогава ще се научи. Но същата нощ Господ ми говори, ето знанието, което идва отгоре. Новият работник е капитан от контраразузнаването. Изпратен е лично заради теб. Предупреди го, че е извършил две убийства и ако не се покаяш, ще умре от инфаркт. По това време на комунизма да отидеш да предупредиш един капитан от контраразузнаване. Не знам дали ме разбирате какво беше тогава. Направо може да те ликвидират, за нула време, но щом Бог казва, той поема защитата. Разберете, щом Бог ви праща някъде, отиваш без да мислиш, Бог поема защитата. Отиваме на работа, след работа аз ви извиках там между строговете, искате ли да поговорим и той? Да, разбира се, той за това е дошъл. Викам, случвало ли ви се да сънувате сън? Да. И сънищата много ми помагат. Показвам. Ами викам, аз ви сънувах тая нощ. Какво ме сънувах? Ами вие не сте монтьор. Нито ще отивате сервизен техник. Вие сте капитан от контрразузнаването и сте пратен тук лично заради мен. Той се ядоса и вика. На мене сънищата ми показват и аз вярвам в сънища. Във вашия Бог не вярвам. Да, ама този Бог, в който вие не вярвате, и каза тази нощ, че сте извършили две убийства. Той каза, значи и другия е умрял. Значи и другия е умрял. И за това, че сте извършили тия две убийства, ако не се покаяте, ще умрете от инфаркт. Той си замълча, отиде си, беше края на работното време. Събота беше и понеделник като дойде, събра целият цех. Вашия бригадир е англо-американски шпиони, не знам какъв и така нататък, но си фана за сърцето и го откараха в болницата на МВР. И аз започнах да се моля за него. Господи, моля ти се, спаси го, да не умре, да признай, то той призна, че двама души е ликвидирал, призна си греха, да се спаси душата. И след около един месец той излезна от болницата и ме среща на пазара и казва, ела да ти казва нещо. И аз отидем при него, води едно куче черно такова, малко болонко да ми тъпи. Бех решил да игра напред кучи кобила с Господ, но едва прескочих трапа. Едва. Едно младо лекарче видя какъв е проблема, оперираха ми, изкараха ме, ето сега съм жив и здрав. Ела да ти черпа едно кафе, седнахме в едно кафе и почна да ми говори. Моя баща е такъв заблуден, вика като теб. Вижте колко са сложни работи. Не е тук така, не е. Той е, да ги дереме, той е черен, но е бел. Баща му е християнин. И той се моли ден и нощен за него, а сино му къде върви и къде е тръг. И какво става? И ми разказа как е станало убийството и на един, и на други, изповяда греха си, започна, каза, че вече е започнал и дори да се моли, но след това, като стана демокрацията, той се ожесточи, почна вече пак да гърми срещу царя, срещу тоя, срещу оня, и тоя дух, искам да ви кажа, че духовното заразяване е много по-страшно от физическото. Духовното заразяване, това е заразяването, например, на комунизма. Знаете ли колко народ в света се заблуждава, че ще настане рай, когато на власт дойдат другарите комунисти?
колко народ си заблуждал. И знаем какво става в Северна Корея, в Китай, в Северна Корея, ако погледнеш нагоре, те арестуват. Защото ти се молиш на Бога, викаш към Бога. И ние трябва да се молим за тия хора, да ни опазят. И така Господ ще ни опази. И ето ме, аз стоя жив и здрав. И започнаха война срещу мене. Страхотна война от държавна сигурност. На тебе, който е дал право да миросваш, който е дал право да проповядваш. Но в този момент, когато те ме атакуват, Господ ми проговори и каза, не бой се, аз съм с тебе. Затова, че ти си приел, запомнете тия думи. Аз си ги помня винаги, когато ми заплашва някой. Ти ли бе, ти за какво се видиш, ще те оправим тебе. За това, че си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, Исус Христос, обикнах те и ще ти помагам. Твой небесен Отец. Айде, правете каквото искате. Сега извинявам се, нямам нищо против професора, но обажда ми се по телефона. Ей! На тебе, който ти е дал право да проповядаш, и към Бог, ще ти дам аз един Бог. Ти нямаш право да проповядаш, никой не ти е разрешил. Знаеш ли кой се обажда? Викам, знам. Той вика, кой се обажда? Викам, някой комунист или някой антихрист. Ще ти дам аз един антихрист. Аз съм професор Желев, директор на дирекция по вероисповеданията. Забранявам ти да проповядаш. Викам, не можеш. Как така не мога, бе? Ба, не можеш, бе, човек. На мене Бог ми е казал да проповядам. Ти си председател на комитета по вероисповеданията или на дирекция по вероисповеданията. Но на мене Бог ми е казал да проповядам. Ти не можеш да ми запреш. Ще видим дали не мога. До 1 септември ти давам срок да спреш. От 1 септември млъкваш. Няма да млъкна. Ще видим. Добре, ще видим. Около 20 август му отварят досието агент Ангелов и го свалят от дирекция по вероисповеданията. И Петър Велев продължава и през септември да си проповядва. Нямам нищо против професора да е жив и здрав, обаче не става така. Когато Господ каже проповядвай, проповядвай. Не бойте се, не се плашете, той, който е за нас, е по-силен от ония, които са против нас. Той е по-силен. Е, може нещо да пострадаме, може да ни уволнат от работа, може нещо да ни се подиграват, да ни се присмеят. Въпреки това, той е по-силен и по-мощен да ни защити и да ни опази. И така апостол Павел говори във 2 Коринтяните, 4 глава. Отвред сме наскърбявани, но не стеснявани. В затруднения сме, но не се отчайваме. Гонени биваме, но не изоставени. Поваляни биваме, но не загиваме. Винаги носим в тялото си мъртвостта на Господа Исуса, тъй животът Исусов да се открие в тялото ни. Не може да ни повалят, ако Господ е с нас. Не става, нема да стане. Господ ще ни пази и ще ни помага. И по същия въпрос пише към Филипяните, 3 глава. Па смятам, че всичко е вреда поради превъзходството на познаването Христа Исуса, моя Господ, заради когото всичко се отрекох и всичко считам за смет, за да придобия Христа и да се намеря в Него, имайки не своя от закона праведност, а придобитата чрез вяра в Христа. Сиреч, праведност от Бога чрез вяра, за да позная Него и силата на възкресението Му и участието в страданията Му, като се уподобявам на Него в смъртта Му. И така апостол Павел е вкусил и е опитал и е видял поваляни,
но не са борени, бутани, повалени, но не може да бъде, но не загиваме. Повалят ни, но не загиваме. Така сме и ние. Ако устоиме верни до край. И така 14 стих говори, ако ви корят за име Христово, блажени сте, защото Духът на славата и Духът Божий почива върху нас. От тяхна страна бива кулет, а от ваша прославен. Тук много хора се страхуват, а и аз съм си страхувал да не пропадам, да не говоря пред невярващите, защото те почват дена да хулят и аз си мисля, че аз съм виновен за това, че тия хора хулят Бога. Но тук виждаме какво пише. От тяхна страна се хули, но от ваша се прославя. Така че не се притеснявайте, ако те хулят и вие да говорите и да казвате, да кажете в името на Исус, да говорите и да прославяте Бога. От тяхна може да се хули, но от наша той се прославя. А и по-надолу казва, нали, не само това, но пък в 5 глава Исус казва, блажени гонените заради правдата, защото тяхно е Царството Небесно. Блажени сте вие, когато ви похулят и изгонят и кажат против вас лъжливо, каква и да е лоша дума заради мене. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй бяха гонени и пророците, които бяха преди вас. А по-надолу говори горковие, ако всички човеки казват, че вие сте добри. Защото тогава се нагаждаме и към ите, и към другите. Блажени сте, когато ви гонят, когато ви хулят. Блажени сте. Защото така гониха и Исус, така гониха и апостолите. А кога ще ни гонят? Ами когато говорим истина. Когато мълчим и премълчаваме и се нагаждаме към лъжите, тогава кой ще ни гони? Ема кой да ни гони? Но ако кажем истината, истината бъде и тогава ще ни подгонят. Тогава ще ни подгонят. И затова не бива да се страхуваме, че може да ни гонят или че може ние да страдаме заради Христово име. Защото това е угодно Богу. Ако някой от съзнание за Бога принася скърби като страда, несправедливо. Та и каква полза, като търпите, кога ви бият за престъпление? Но ако търпите, когато правите добро и страдате, това е угодно Богу. Защото ако е угодно на волята му Божия, на волята Божия, по-добре е да страдате като вършите добре, отколкото като вършите добро, отколкото като вършите зло. И след това ние ще прочетем тук какво очаква света за ония, които предпочитат да вършат зло, предпочитат да служат на Антихриста и предпочитат да не се съобразяват с това, което Господ предупреждава Божия народ. Но ако страдате като християни, ако някой страда като християни, да не се страмува, а да прослави Бога за такава учат. Т.е. ние трябва да благодарим на Бога, че е допуснал ние да пострадаме малко заради Христа. Защото време е да почне съдът от Божия дом. Ако пък почне първо от нас, какъв ни ще е края на уния, които се не покоряват на Божието Евангелие. И ако праведният едва се спасява, нечестивецът и грешникът де ще се яви. И тъй уния,
кои пострадат по волята на Бога, нека предадат Нему, като наверен Създател, душите си, правейки добро. И така ние ще прочетем какво очаква света, този свят, ако не се покори на Бога, а продължава да върши зло. Тогава ще почнат да казват Лука 23:31. Тогава ще почнат да казват на планините, паднете върху ни и на хълмовете затрупайте ни, защото ако това правят с зеленото дърво, какво ще бъде с сухото? Тези думи Исус ги каза, когато го водеха към Голгота и жените плачеха към Него и Той се обърна към тях и започна да им говори и каза тези думи. И да видим още в пророците какво е пророкувано, какво ще направи Господ за всички ония, които не искат да се покаят, за ония, които считат, че ние говорим басни, че ние занимаваме хората с глупости, бабини, деветинини и така нататък. А предупреждаваме съвсем сериозно и ние виждаме какво се получава. Температурата на въздуха се повишава. Вие знаете, че преди няколко, може би миналия месец, имах един сън, сънувах свети Иван Рилски, че той ми говори през едно някаква витрина и гледаме света през тази витрина и той казва, температурата на въздуха ще се повишава и ще стигне до 50, 60, 70, 80 градуса. И вие ще виждате как бензиностанциите се взривяват и гърмат. На другия ден гръмна една бензиностанция в Румъния и видях как хората бягат и огромни пламъци и те няма къде да избягат. И тук Исус казва, ще кажат на планините, паднете да ни затрупате, защото хората ще мислят, че той огън идва към тях и планината като ги затрупи, затрупа ще ги запази от огън. Ще ги запази от огъня. Но вижте какво казва Езекиил. И каза му Господ на Езекиил, мини пресред града, пресред Йерусалим и дори знак по челата на людите, които скърбят, които въздишат за всички гнусоти, що се вършат пред него. Анония, чух да каже, Анония, това са ангелите погубители. Идете след него в града и убивайте, нека вашето око не жали и не щадете старец, момък, девица, младенец, жени, бийки до смърт. Ала не закачайте ни едного човека, който има знак, и почнете от моето светилище и почнаха те от тия старейшини, които бяха пред дома Господен. Тия старейшини бяха почнали да се кланят на валите и ашерите и бяха разгневили Бога. И така, всеки човек има знак. Вярващи има знак и невярващи има знак. Дали Господ преди много години аз се молих за дарбата разпознаване на духовете и той ми каза, от сега натам ще виждаш. Когато разговаряш с някой човек, ще видиш над главата му. Или червена петолъчка, или бяла звезда. Ако видиш червена петолъчка, знай, че той е под влияние на духа на Антихриста. Каквото и тя ти говори, на какъв и да се прави, значи той е Антихрист. Ако видиш бялата звезда на главата му, да знаеш, че това е под влияние на Святия Дух. И това започна много често да се случва.
И така, в работата пристига един мой колега, Никола Джатов се казваше, казва: Петре, аз съм християнин, дядо ми е поп. И аз ходя на църква, ама си ям и паржоли, и кебабчета, и вика, отивам в неделя сутрин и се пречистявам. Оп! Една червена светлина над главата му. Никола е никакъв християнец. Ти си антихрист, бе, моето момче. Пратилицата е привели да се правиш на християнин. Той се опитва да се усмихне, но се озъби. Вместо да се усмихне, се озъби из вратата и си замина. След няколко часа пристига друг представител на антихриста. Никола Чолаков се казва. Пешо, аз съм от християнско семейство. Моята съпруга е католичка. Викам: добре, Колю, заповядай, до вечера имаме събрани в една църква. Доведи синовете си, той беше двама сина, да дойдат на църква, да се запознаеме. Ако искаш, в понеделник имаме събрани в моя дом, заповядай в моя дом. Ще се радвам да се запознаеме с твоето семейство, с християни. И както говори, той червената петолъчка на главата на човека. И той ми отговаря: ами ви сега не мога да дойда на църква, защото моите синове, вика, са студенти и ако научат ченгетата, че ходят на църква, може да и доволнат от университета. Викам: Колю, няма да ги волнат. Аз познавам християни, които са истински християни, които следват в университета и не ги уволняват от университета. Или баща им, или мама им, баба им, или дядо им, че християни, тях не ги удоволят. Не, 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 не мога да дойда. Знаеш ли, Колю, защо не мога да дойда? Защото в тебе е духа на антихриста. И той си отиде. Пращат трети човек, обаче още като иде, аз го виждам с червената петулчка на главата. Борис мине, Бог да го прости, беше отека там, идва срещу мен и вика: здраве желая, здравей, Исусе! И аз казвам: здраве желая, Юдо Искариотски. И той: какво? Ами, ти знаеш какво. Защо идваш при мен? Пратиха те, нали? И той извъртата и да го е. Когато Господ знае ли ги тия неща? Ами, знае ги. И след това Господ започва да ми показва хора, които носят печата на Святия Дух. И тогава аз ги заговарям с тях. Тие хора повярваха, обърнаха си, станаха християни, целите им семейства. Ето още едно такова семейство. Бог да ви благослови. И децата, и мъжа, и внуците, целият род Господа ви благослови. Да ви пази, защото Господ ни показва кои са с този печат. И така ние ще продължим да завършим с 17-я стих надолу. И вие разбирате ли, че всеки от нас има печат. И когато дойдат наводненията, когато дойдат бедствията, ето сега преди няколко събрания, аз имах все едно, че съм на някаква апаратура там и виждам една лента върви и на лентата пише: юдеите и християните ще бъдат помилвани. Но мюсулманите няма да бъдат помилвани. И ако има тук мюсулмани, да побързат, да се покаят. Значи идва нещо страшно на земята. И юдеите, и християните, които са искрени, разбира се, не антихристи, внедрени в църквата, те имат този печат. И той казва на изтребителите. Ония, които имат този печат, не ги закачат. А избивайте старци, жени и всичко. При Емия, Еремия е още по-страшно.
Защото ето, на този град, на който се призовава моето име, аз започвам да нанасям нещастие. Та вие ли ще останете ненаказани? Той говори за тия водачи на Израел, които се кланят на Баалите и Ашерите. Не ще останете ненаказани, защото аз призовавам меч против всички, що живеят на земята, казва Господ Савол. Затова пророкувай им всички тия думи, им кажи, Господ ще прогърми от висинето и от светото, и от своето свето жилище ще издигне глас. Страшно ще прогърми против своите селища, които ония, що тъпчат в плин, ще излива против всеки поживеещите по земята. Шумът ще достигне земните краища, защото Господ се бори с народите. Той ще се съди със всяка плът. Нечестивите ще предаде на меч, казва Господ. Тъй казва Господ Савод. Ето нещастието ще минава от народ към народ. И голям вихър ще се подигне от краищата земни. И в оня ден, поразени от Господа, ще има в единия край на земята, до другия. Те не ще бъдат оплакани, нито прибрани и погребани, ще бъдат тор на земното лице. Ритайте пастири, изтенете и посипете се с пепел, вождове на стадото, защото се изпълниха думите ми, за да бъдете заклани и разпиляни, и ще паднете като скъпа съдина, и не ще има убежище за пастирите и спасение за вождовете на стадото. Чува се писък от пастири и ридание от вождове на стадото, понеже Господ опустоши пастбищата им, яростта на Господния гняв изтреби мирните жилища. Той остави жилището си като лъв и земята им стана пустиня от яростта на опустошителя и от пламенният му гняв. Ако праведникът, а на праведника се въздава на земята, ако на праведника се въздава на земята, толкова повече на нечестивите и на грешните. Ето какво ще стане с целия свят, ако човечеството лице покая и ако ние не приемем неговия печат. А не неговия печат пише, всеки, който призовава името Господне да отстъпи от всяка неправда. Всеки, който призовава името Господне, е задължен да отстъпи от всякаква неправда, защото идват тежки времена. Аз го казах, оня път, може би пак го повтарам, сестра, една сестра беше писала на времето писмо до патриарх Максим, в което казва едно откровение. Ако българите не се покаят, ще гледат как земята им гори. Вие виждате тия пожари, те се увеличават и ще се увеличават, защото така допуска Господ. И ще гледате как огъня гори и приближава към вас и вие няма къде да избягате. И тогава ще кажете, планини паднете върху нас, за да ни скриете. Това послание беше дадено на патриарх Максим и тук ви казвам ето как нещата идват при нас, съзнанието. Един там ревизор на Светия Синод, Павел Йотов се казваше, той ми го даде, аз го прочетах това послание, което беше дадено на патриарх Максим, че ако българския народ не се покае, чакани и жестоки наказания. Затова, кайте се, брати и сестри, заръжете греха, отхвърлете греха,
Вярвайте при Бога, вярвайте в църквите, защото и църквите е пълно с грехове, ето казвам ви, модерното християнство. Съжителство на греха с Бога не може. Казва апостол Павел, ако аз съм новороден християнин, покаял съм и съм станал християнин и отново върша същите грехове, аз руша това, което съм изградил. Това, което съм изградил, отново го руша. Бягайте, бягайте по всякакъв начин от греха, особено младите. Много ви моля, внимавайте с тая ламаринена музика, която е по църквите. Хенри Форд казва, Америка вървеше много добре, когато в училищата се учеше закон Божий, учи се вероучени на съдебната палата, на вратата на съдебната палата в Нью-Йорк бяха написани 10-те Божии заповеди. Спреха вероучението и скъртиха 10-те Божии заповеди и в Америка става. Знаете какво става и какви събития стават. Но това става по целия свят. В България се учи вероучение. Аз съм учил закон Божий, вероучение съм учил. Махнаха го вероучението и знаете докъде я докарахме. Но всеки да бяга за душата си. Бягай, Лоте, за душата си, защото идва времето на Содом и Гомор. Сега тия напред на времето ще си помолим. Избинавайте, че век много дълъг. Али? Продължително ви задържах доста време. Сигурно ви се доспа вече. Извинявайте. Особено за тия, които ще пътуват, да ми извинят. Ще се молиме. Вие знаете, че имаме един списък, като се молим за всички записани в този списък болни. Много ви моля този списък да си го препишете и в вашия дом също да се молите. Има значение. Тук има една бележка. Брати и сестри, да се помолим за брат Гергин. Има проблем с зъбите. За Тане Георги от Свищов. С майка. Блага. Сляпа с ампутиран крак. И демонично отварено. И естествено за сестра Розалия. За Криси и за другите, а и за всеки един от нас да се помоля. И за брат Краси, който е дошъл сега в Виена, който живее в Виена, дошъл ви на гости, ще се помолим и за него. Господа го благослови, да го развържи, да го освободи от това, което му пречи. От цигарите и алкохол. А? От цигарите и алкохол. Добре. Съгласен ли си? Да. Съгласен. Да се молиме. Той много ги е намалил, почти на нула, цигарите и алкохола. Но да го освободи Господ, въобще да не мисли и за цигари, и за алкохол. И да се изправи. Друг има ли някой, който иска? Ще се молиме и това, Мария. За Кирил. За Кирил Зинер. Не, моя Кирил. Твоя Кирил. Моя Кирил, да, Господ му помогна с последните да изпити. Да, Кирил има няколко изпити, да издържи. Господ да нормализира цялата ми кръвоносна система. Господ да нормализира цялата кръвоносна система. Да ти... Цялата ми кръвоносна система. Да ми кръвоносна система. Цялата кръвоносна система. Добре, да се изправи. Ако може да кажа... Да се молим за Славена. За изцеление на окото, за Жана, от псориазис, за Гергана, за очите,
Добре, се молим и за тия души. Ще се молим за Любомила, за кръвното, да се нормализира. Да се нормализира и моето кръвно, и моето за Боримир. Кажи. Ако може за моето зрение, като че ли падне изведнъж, виждам мъглявини. Какво виждаш? Няма добрия, нормалния контраст на прочетените думички, които чета. Мъглявини вместо... А иначе очите ти нормално ли гледат? Нормално гледат, ама не виждат нормално. Значи имаш проблеми в очите. Да се помолим... Ние се помолим, но трябва и да отидеш на очен лекар. Да. Защото е възможно да имаш... Как се казва това? Не знам. Перде. Перде. Да, може да е тук, брат Васил е тук. Имаше перде. Добре ли си с очите? И с едното, и с другото направих. Да, ето го. Отишъл е на лекар, махна и са пердето и е добре. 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 За Боби да се молиме. Боби, отново те моля, изповядай, ако имаш нещо такова, нали, понеже майка ти е починала, възможно е да те лъжи дявола, нали, да се молиш да ги майко помогни ми или да призоваваш майка ти. Не, аз ги знам тя. Не могат да ни помогнат родителите, които са починали. Те са отделени от нас, далече от нас, да знаеш, защото така ми се открива за някои хора, че го правят и по този начин влизат в контакт с падналите ангели. Те им се представят, че е дошла майка им или баща им и почват да ги лъжат и така ги отплитат. Добре, да се молим. Господи, славиме Те, величаеме Те, благодариме Те, че си ни призвал. Благодариме Те, че си умрел за нас, принесен в жертва като жертвен агнец на Голгота на кръста за нашите грехове. Вярвам и изповядвам, Господи, че всеки един от нас, който е дошъл при Тебе, е навел това пред Тебе и Ти търси, Ти ще го приемеш, защото си казал, дойдете при мене всички утрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Дойдохме, Господи, дойдохме и затова Те молиме. Смили се за Славена и изцери ухото й. Ти си създал ушите и очите и Те моля, благодаря Ти, че и моя слух малко се подобрява, но Те моля и цели и моите уши. Молиме Те за Жана, освободи от псориазиса. Господи, помилвай я. Също и за сестра Гергана и цели очите й. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за Любомила и цели очите й и кръвното й налягане. Молиме Те за Кергин. Помилвай го, Господи, и смили се за зъбите му, да си намери подходящ зъболекар, да си оправи зъбите, но и ти си мощен и силен да изцериш и зъбите му. Молиме Те за Тане и Георги от Свищов. Помилвай ги, Господи, молиме Те за Блага с диабет и в същото време с ампутиран крак. Моля Те, развържи я от бесовете и от демоните. И сега Те молиме, Душе Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Дойди с Твоя огън и пропади всяко демонично присъствие. Молиме Те за Борислав да го развържи и освободи от Твоя дявол, който го измъчва. Той счита, че това е магиоснически дух. Не знаем и ти знаеш, но ако това е магиоснически дух, да го върнеш назад, да го върнеш на магиосниците, да предадеш телата им на умолощаване, за да се спасят душите им. Смили се на всеки един от нас, помилвай ни, Господи, мини от глава на глава. И сега Те молиме за брат Краси от Виена, помилвай го, благослови го, той иска да бъде напълно освободен от цигарите и алкохола. Душа на алкохола и на никотина, който използваш никотина и алкохола, да измъчваш хората и да ги лъжеш,
че ще им дадеш спокойствие, или ще ги успокоиш, или ще ги развеселиш. В името на живия възкръснал Господ Исус Христос ти заповядвам да напуснеш сърцето на Красимир, да се махаш от ума му, освободи ума му, освободи волята му, освободи волята му. Господи, дай му сила на волята да казва не на цигарите, не на алкохола. Слава да бъде на името ти. Мило за Красимир, Господи, да си отиде от тук свободен. Амин. Свободен от алкохола, свободен от цигарите. Мир и радост дай в душата му и здраве на костите му и цели го напълно. Амин. Благослови Тимчо, брат му. И цели го и него съвършено. Благослови Гергана. Благослови баща им Димитър, доведи го до покаяние и цели майка им. Господи, слава да бъде името ти. Молим се за Лили. Напълно и цели ето тя желая нейната кръвоносна система да работи и да функционира съвършено и нормално. И цели костите и ставите. Молите за брат Танчо. Молите за Дора, молете за Деян, молете за Милена, молите и за брата на Милена и снаха, и за целия дом и род, молите за Катя и майка и в Германия, помилвай ги, благослови ги, ръководи ги, бъди с тях, Господи, молите. За сестра Ценка, не знам какво стана там с сърцето, доволи ти с сърцето вече, Господи, докусни сърцето й, изцели сърцето й, молиме ти за брат Иво и неговата съпруга и дъщеря му и целия му дом и род, пази ги, помигивай ги, ръководи ги, Господи, слава да бъде името ти. Молиме ти за сестра Евдокия и сестра й, пази ги, бъди предна царна и сърдечна стража, и царявай ги, ръководи ги, помагай ги. Молим ти, Господи, за сестра Йоанна и Кирил. Разреши проблемите на Кирил, помогни му да си вземе изпитите и да бъде опазен от света и от греха. Милост, Господи, за брат Патрико, милост за Илия, милост за Мария, милост за Гергана, моля те, придружавай ги, те живеят в Германия, бъди с тях, пази ги като зеницата на окото си, пази ги от лъжливи учения, помогни им да се държат здраво за чистото и пълно Христово Евангелие. Господи, упази ги, слава да бъде името ти, молим ти за славени и сестра, Господи, помилвай ги. Ние вярваме, че нашите покойници са от другата страна при теб и там се молят за своите си, но и ние се молим и се застъпваме и знаеме, Господи, че ти си баща на сираците, ти си наставник на вдовиците и затова те молим и за всички вдовици и за всички сираци, Господи, помилвай ги, пази ги, ръководи ги, слава да бъде името ти. Молим ти за брат Васил и с сестра Цецка, за Тони и неговата съпруга. Молим ти за Иво и Цветелина и децата й. Сила дай на Иво да хвърли цигарите и алкохола. Помогни го и развържи го, освободи го да бъде свободен. Господи, слава да бъде името ти. Милост, сега те молиме, мини от глава на глава и от сърце на сърце, Душе Святи, и молиме те в името на Господ Исус Христос. Ти си животворящ дух, животворявай ни, изцелявай ни, изцелявай ни, премахвай главоболия, изцелявай ушите ни, изцелявай очите ни, изцелявай гърлата ни, бъди пази ни от заболяване, от вирусни заразявания, изцелявай стомасите ни, червата,
и царява и бъбрици, и царява и белите дробове, и царява и черни дробове, и царява и генетали, простати, и царява и кости, стави, жили, кускули, и царява и птиги, Господи, от постелята уния, които са парализирани. Милост, Господи, за Кристина и Розалия, помогни им, помогни им, Господи, побързай им на помог. Сина Давидов, развърши ми тия, които са атакувани от нечисти духове. Молиме те за брат Кирил Шидеров и неговия дом, за Елена, за Кирил, сина му и за Владимир, Господи, освободи го от нападенията, които го преследват. Той върваше това за дела на магиосници. Разрушителата им, Господи. Молиме те, помилвани и благословени, бъди с нас. Моля те и за нашите домове. Опази домовете ми, домовете ни от магиосници, от нечестивци, от сатанисти. Опази домовете на християните, Господи, слава да бъде името Ти. Мир и радост дай в душите ни, домовете ни, църквите ни. Господи, молим Ти за България. Опази страната ни от природни бедствия. Опази страната ни от катастрофални земетресения. Опази страната ни от катастрофални пожари, наводнения, бури, урагани. Господи, милост, и ако сме заслужени и наказваш България за различни бедствия, молиме те да няма жертви, материални неща и да загубиме, да няма жертви, Господи, слава да бъде името Ти. Молиме те, бъди с нас, ръководи ни, бъди ни, помагай ни, изпълвай ни със силата си и след Теб да вървим. Дръж ни близко до себе си да вървим по тесния път и да минем през тесните врата. Опази ни да не се отклоняваме нито наляво в фанатизъм, а нито на тясно в греха, но да вървим според Твоята воля, според Твоето Слово. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син, Отче, святи и праведни, ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както е на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради наш човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплотил в Святия Благо и Дева Мария и стана човек и бе разпан за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му вече има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и комуто се покланяме, и го славиме,
сцените, ако има някакви видение, откровение, свидетелство, имате думата. Молим се, викаме към Бога, ами ако има резултати, казвайте, дали има резултати, дали има подобрения, дали има... Димчо, нека я кажа. Димчо, айде. Искам да прославя Бога, че като се молихме за майка, като се молихме да й се нормализира кръвното. Кръвното сега е 125, некъде там, а беше 200. Слава на Бога. И държеше високо кръвно, сега слава на Бога, кръвното е нормално. И моето е малко намалело, моето стигаше от 190 до 100, сега е 160 на 88, язва се вече. Сестра ми казва, че нейното е стига до 170 на 80 и вече е хвърлила всички лекарства, но аз още не съм ги хвърлил, нали, по мъничко, по една така четвъртинка си взимам да слезне по-надолу и се чувствам по-добре. И с краката съм доста по-добре. Изповядвам също и че с слуха съм по-добре малко. Усещам го. Нали, по-рано аз днеска, Панчо беше, искаше днеска да отида на ушен лекар да ми правят, какво беше това? Апаратче. Но наистина имах проблеми с душите, от време на време чувствах шум. Върховато все едно тече шишма по края ухото ми. Това изчезна, всичко изчезна. По-добре съм, слава на Бога. Но знам, че си опитаха да ме съсипат. Нали, с това има ония, които знаят, има ниско честотни или какви са патрикопе език, които са много силни. Когато ми ги чува, но може да те ударат и да ти ликвидират тук. И затова вие виждате, че освен слуха, който ми удариха в дясната страна, и е нарушено и равновесието, и хода малко като Джон Байден, президент на САЩ. И той така ходи, и него може да са му помогнали, нали, другарите там да го... Нали, дигна се шум в целия свят, че много хора, много дипломати са ударени по този начин, с това тия ниски тонове и поразяват слуха, поразяват и равновесието на хората. Господ да ги помилва и тия, които са го направили, да ги благослови, но ако този, който ме повика по телефона, той преминал и Господ да го прости. Дали, аз съм ви казвал, звънна ми по телефона, аз стигна в слушалката и в момента се едно ме удариха с брадва по главата. Такъв удар беше в главата ми тук. Дали, не някакъв бум или трясък, а някакъв физически удар в ухото ми. И веднага се обадих на моята лична лекарка, тя веднага дойде, вземаме с една кола, отидахме при един невролог. Разказах му какво е станало. Той извади от джоба си едно блистерце, едни червени хапчета и каза на моята лична лекарка, ще си поживее човека. Ще си поживее човека. И ми каза, той си изимал сигурно и с него може да се провели този опит по едно червено капче на две ни беше, мисля, че на 4 трябваше го взимам по мъничко и вика, ще се оправиш, но слуха на лявото око, на дясното око резко се промени. Господ да ги измъмри и сега ние да се молим за тях, Бог да ги благослови до човека, който ми се обади. Веднага го приеха в Пирогов и оттам го закараха направо на гробищата, не разрешиха на семейството му да го отворят.
Не се радвам, сега някакви са ти злорадстваш. Не злорадствам, обаче ако той е съучастник, той е пастир. Ако е съучастник, горко му. Къде ще се яви? Къде ще се яви тия хора, къде отиват? Господ да ни е на помощ. Амин. Но пак за тия работи, като чухме, нали? Ако някакви страда вземе Христово и го претлеват, или го хулят, или го бият, или го се опитват да го унищожат, да въздава слава на Бога за такава участ. Да въздава слава на Бога за такава участ. Но от друга страна пак чувствам, че Господ е близко до мен и аз ви казах в събота, моля ви се, четете Библията, бе хора. Абе, четете Библията. Значи като чета, аз си поставих задача тази година да прочета цялата Библия. Нали, от край до край. И чета, един час може би, чета и малко повече от един час. От начало чета, бавно гледам, нали, и лека по лека, лека по лека, той е духа на Библията, те обладавате и аз почвам да чувствам помазание и сила, която слиза върху мене, когато само чета Библията. Не се моля, а само чета Библията и почвам да викам алилуя. Затова четете го това Божие Слово, в него има сила. Четете разни книги, такива, нали, които и да са велики книги, велики обещания. Нема по-велика книга от Библията, нема по-велика книга от Евангелието. Един учител по английски език беше казал, ако човек на тая земя е станал професор, нали, много учен и много знае, но не е прочел Библията и си отиде от свят, от този свят, без да е прочел Библията, той си отишъл жалък невежа. И така, поне един път прочетете Библията от край до край. И седнете, за всичко имаме време. Сега, нали, един брат ми каза, че е сънувал брат Димитър Количев, който му е казал, ако знаехте какво е приготвено за вас на небесата, нямаше да се занимавате с толкова безполезни, древни, нищожни неща. Няма да се занимавате с тия древни. И тия неща, тия древни неща, тия древни разправи, сложете ги на стъбли и вземете Библията и почнете да четете. И ще видите, че нещата се променят. Нещата ще се променят. Защото ние четеме по-малко, по-малко и сега по-малко да прочета, ама то малкото прочетеш, веднага ти се обади него и почнеш, сменяш. А като почнеш да четеш повече, навлизаш така в Библията. Добре. Некои има ли да каже нещо? Кажи, ела, тетка напред. Още нещо имаше. Като каза по повод брат Мирослав, нали, каза, вярваш, че те се молят за нас. Да. И е преминай. Благодат и умиление. Така е. Те се молят за нас. И тук казвам и, нали, той брат е казал, че е сънувал Поличев. Те също се грижат за нас. Вижте колко пъти аз съм много приличен. Този Кирил Шин, той е брат го съм. Нали, че Количев ги дава някакви наставления. Някакви наставления да внимаваме, да не се занимаваме с празни работи, да не се занимаваме и тия, които стават след мене, да почнат да проповядват, да не казвам какъв е сънят на Кирил Шин, защото, нали, ще унижиме този брат, Бог да го благослови, нали, и той и Господ, и той иска да спаси. Но ударил му е един шамар и той е панал на земята. Да не става след това служение и да почне да философства. Кажите. Аз искам да... Също от отдавна имах много високо кръвно, от много малко. От 20 години имах 200 кръвно, без да знаех, че имам кръвно. От 20 години. На 20 години бях, когато не знаех, че има кръв, че нямам кръвно, да, аз. И отиваме на лекар. Да, 200 на 100 и отивам на лекар. Ама ми няма нищо. И отивам на лекар и
Защо ме накара да го мери, не знам, глухо тогава бяхме. И като го премери и вика, не мърдай, лягай. Аз не ми няма нищо. Мисълта ми е, че от тогава толкова много години, аз съм на... 2 години ме остават до 80, благодаря на Бога. И сега пак си вдига в кръвното. Откриха ми тогава неща, които казаха, че не се лекува роден аберантен съд при изследвания, защото припадах, нали, но премина. Но сега се продължавах да го вдигам. И не ми помагаха Хуфадол, Хуфазолин, всякакви лекарства. И сега преди 3 месеца, горе-долу казвам, реших да отида пак да видя, защото усетих, че по-малко кръв ми излиза от носа. А това е, Бог прави така, че изчиства да не отиде тук. Това го прави, Бог го знае. И аз го знам, и лекаря го казва. И сега, преди 3 месеца, когато реших да отида да видя защо тези лекарства не ми помагат, другите последните, и лекарката, кардиоложката, вика, добре, сега какво да те правя, какво да ти изпиша? И аз същото време се молих на Бога. Господи, вразумия да ми изпише това, което ще ми помогне. Да. Така, аз много се молих. И тя ми приписа такива лекарства и сега ми е 130. 130, само долното е по-ниско, не знам защо. И така, благодаря на Бога за неговите милости, Бог ме е връщал от смърт. Значи аз, доктора, моя джип е в дружба, като отида на лекар и той повярва и той казва на другите хора, като види чудесата, които е вършил Гото, как ме връща от смърт, говоря, и излиза навън и казва, не, Бог ли я лекува, казва на хората, тая жена Бог я лекува, доктора. И така, едно нещо, действително, те са много чудесата, но пандемията, когато беше, мен не ме е хващала пандемия, но тогава пък при мене се случи неща, които мера си кръвното, за да видя колко е, и той е нула. Той е нула. Обаче, викам, ще отида на доктор, то как така ще е нула. И отивам при него и той и му казвам, и той вика, не може да си жива. Не може да, може да ти е нула и да си жива. А не чувствам нищо, никакви симптоми, никак. И той вика, я дай си ръката. Премери ми, вика, ами истина, кръвното и нула, ти трябва да си мъртва. Да, и просто не знаеше вече какво да каже. Замълча и не знаеше какво да каже. И благодаря на него, те не могат да ги изкажат. Те са толкова мил. Говорим за смърт. От смърт ме връща. Да не говорим за болестите, които ме лекуват. За неговата милост, която е незаслужена. Много грехове съм извършила преди да повярвам и Бог ги знае. Изповядвам, всички смъртни грехове в мирния договор съм извършила. Всички, до един. Само не съм пушила и пиела, така. Нали, само това. Но благодаря на Бога, че той е имал план за мен и вярвам, че и целият ми дом ще спаси. За неговата милост и за всички ви благодаря за това, което е извършил и с вас. И вярвам, че го е извършил. И всеки трябва да прослави името ти. И докато съм жива, ще говоря за Господа и казвам, Господи, докато съм жива, колкото години си ми ти дал да ги живея, така прави, че да ги живея за тебе. За тебе да разказвам, за тебе да говоря. И благодаря на Бога за неговата милост. Незаслужена, неизмерима. Не може да се измери. Жив е Господ. Жив е Господ. Моята лична лекарка и се обаждам по телефона и казвам, абе, високо ми е кръвото, колко е? 220 на 100. Не ти е верен апарата. Не ти е верен апарата. Отивам при нея, отивам на екскурзия в Израел и мерят кръвното 220 на 110. И там лекарка имаше в Хлувазелини беше, какво беше, забравя го. И тя ме тъпче там с Хлувазелин да ми падне кръвното. На другия ден пак. И така изкарах 7 дена в Израел с високо кръво. И след това, нали, отидах при една частна, първо при доктор, който беше, кардиолог, а колко ти е захарта? Викам, захарта не я мера, аз никога не съм си мерил захарта. Направиха ми
мериха ми за харта, седа ми да от това, ето, за харта, оттам ти е кръвното, къде се чудиш? Каква е тази захар, седам и, и 7, 7 и 8, не знам какво. А аз сега пак съм си с 7 и 7 и 6, 7 и 2. И така. Обаче, наскоро пак се обаждам на моята лична лекарка и казвам, имам такъв и такъв проблем. Вика, не ме занимава и тебе Господ те лекува. Понеже ти ми посети. Вика, не ме занимава и тебе Господ те лекува. Моли се на Бога и Бог теб ще излекува. Аз не мога да ти помогна. И така. Но от друга страна, веднага ми помогна. Много и благодаря, когато ми гръмнаха тук в окото. Веднага дойде една кола, да караме там, взимахме мерки, веднага. Така че и лекарите помагат, доволен съм от много лекари. Нали, век болен от бронхопневмония. Лекарите казва, нищо ти нема, нищо ти нема, нищо ти нема. Аз отпада вече, не мога да ходя и отидах в спешно там отделение, кое някакво. Едно младо лекарче дойде и вика, ела с мене. Отидах с него, правих ли ти снимка на белия дроб, правих, а викат, нищо ми нема. И той отиде служи ме на, на регер. Как няма нищо ме, ти си болен бронхопневмония. И така те влачат тук, вика, 2-3 седмици. А ти така ще си отидеш. Викам, няма да си отида, ама се мъча. И това момче, не го знам името, младо лекарче, извади едно блистерце с едни червени капчи. И казва, ама тук от човек идва. Взимаш по едно на ден. Няма да се притесняваш, че урината ти ще стане червена. След една седмица ще бъдеш жив и здрав, няма да имаш нито температура, нито... Значи има лекарство за всичко, ама за него Бог да го благослови. Ето, намери, когато Господ иска да ти намери лекар, ще ти намери лекар. Ще ти намери лекар и така. И така благодариме на Бога, че Той ни лекува. И Цецка я е лекувал, и мен не е лекувал. И аз се чуда как изкарах 7 дни в Израел с 221/100 кръв. Но ето ви, същия съм, тук пред вас. И така, много хора са се опитвали, нали, да ви правят зло. Не се радвам. Тие, дето ми правиха зло, си замираха, отидаха си. И ако ще Господ, ако съм жив и здрав, след 3 месеца, ще навършат 90 години, никой не съм вярвал, че стигна до 90 години. А майто ми тук пред вас стоя. Защо? Защото Господ казва, няма да умреш, не бой се, ще живееш. И също Той казва, не бой се, ще ти помага. Той, Твореца на Вселената. Когато някой почне да ме плаши, аз му казвам, а, не ме плаши. Твореца на Вселената ми каза, че ми помага. Няма да стане. Няма да стане това, което ми плаши. Ама ще умреш. И като умре, отива при Бога, но няма да умре. Защото има и друго откровение. Нали, царувах сън, че патриарх Максим ми каза за това, че не се оплашат комунистите. На 100 години Дим ще напълне. На 101 години ще прокладаш Евангелието. Това беше по времето на патриарх Максим, по време на комунизма. А аз тогава бех много зле, нали, по болници ме влачаха там, нали, така беха ми оттекли ръце, крака и си мислех, нали, че си отивам. А той ми каза на 101 година ще проповядаш Евангелието. Как ще стане? Ами ще стане, Бог като каже, ще стане. А вие знаете, че Господ каза, много хора цитират и казват, живота на човека е до 70 година, така казва цар Давид, ама Бог казва друго нещо. Бог казва, ограничавам живота на човеците до 120 години. Ограничавам им живота до 120 години. Исус на вид живя 115 години. И има, не казвам сега, че аз ще живея 120, но от те да знаеш, Господ мой да казва, айде,
Оставай тук още малко да поживееш. Но се надявам, че Господ ще ме пази до 101 година. Независимо, че ме плашат хора. Това ще случи вас. Няма да ми се случи. Бе, няма, на 101 година ще проповядвам. Амин. Бе, слушай, няма да стане. Няма на септември да махна. И септември ще проповядвам. Амин. Защото така каза Господ. До 101 година трябва да проповядвам. Колко септември минаха от тогава? Колко септември минаха от тогава? Така че не се притеснявайте. Вярвайте му, Господ ни пази. Пак и това, което, нали, съм се помолил за Мария, за Илия и за Ергана, че техния баща там се моли и ни помага. Аз също го вярвам това, че тия родители и вярвам и, че това, понеже ние се молим за семейството, за децата, трите деца на Димитър Куличев, и той е там отгоре при Бога, той ко се моли за нас и има някаква духовна връзка между нас. Но пазете се да не ми да потърсиме Димитър Куличев да ни заявили, някой пастир да ни заявили, някой, това е забранено. Те си имат своя длъжност, моята сестра е зарубала съпруга си, той е починал, но тя сега не разбира, че е починал. И той казва, айде, че заминава в сена и тя казала, чакай да ти кажа, забрави, където и да ходиш, навсекъде се моли на Бога. И той отговоря, моля се, и ние се молиме за вас. Вие се молете за нас. Големата грешка на протестантския свят. Огромна грешка на протестантския свят. Нямаме право да се молим и за покойка. Това е грешка. Грешка. Какво ще изгрешиш, като се помоли за твоя родина? Господи, упокой душата на моя съсед. Подари му мир. Той беше там, молитвата за... Подари му мир. Наистина душите имат нужда от мир. А царуваска моя колега Иван Тевзийски, казвам, ще се моля за тебе да си жив и здрав. А той казва, не се моли да съм жив и здрав, защото аз не мога да бъда жив и здрав. Ние не можем да бъдем живи и здрави, защото нямаме тела. Не имаме нужда от покой. Ние имаме нужда от мир. Душите имат нужда от мир. И затова е огромна грешка на протестантите. Зареждат го там. Нали, сестра там от боли на Ливана. А, ще хода на гробища да го търса. Той не е там. Аз знам, че е. Той не е там. Там е тялото. Ама ако ти ще му завесеш едно цвете и се помолиш, така че ви казвам, протестанти, упомнете се и не дейте да презирате молитвите за покойниците. Те имат нужда от нашите молитви. Нема нищо страшно да се помоли за твоите баба, дядо, сложи, изведи ги на место злачи, упокойни, подари им вечен покой. Те имат нужда от вечен покой и спокойствие. Ама те може да бъдат в ада. Не знам къде са, Господ знае. Но Господ може да им подари вечен покой. Ето, аз съм царувал сън за дядо. Да видим от служителите в православната църква, али описал съм го. Нали, че дяволите го бият, защото той е вземал, е греховете на 6 души, които са били комунисти, атеисти, безбожници, били много добри. И той казал, Господи, аз имам греховете им върху себе си. И ми казва, моли си за мене, защото съм много зле, имам много болки по цялото тяло и аз досървам, че 6 дяволи го бият. И питам, Господи, защо тия дяволи бият? Дядо Методи,
Защото е вземал греховете на 6 души върху себе си. Не може да взимаме върху себе си. Исус е вземал греховете ни върху себе си. И ако вземеме греховете на хората върху себе си, ще трябва да понесеме наказанието на тия хора, които им взимаме греховете. И той почина и аз продължих да се моля за него, моля се, дядо ми Тоди и Господи, той е твой служител, прости му, че е вземал греховете на тия хора върху себе си. Той имаше и други грешки, че той счита, че вече нема. Нема ад, Господ е разрушил ада и всичко замирава в небето. И тогава сънувах съм, че се отвори пред моя вход, като един отвор и той се излезе от мен. След молитвите за дядо Методи. Така че има значение. Знам, тя ще ми каже, ето го православния, ето го варна, както ме рекам. Консерва. А? Че си консерватор. Консерва. Консерва. Петър Велев консерва. Той е консерватор, не приема никакви нови поучения. И вчера гледах по християнската телевизия, необходими са пастири, необходими са учители и пастири, които да приемат стария евангелизъм с новите подобрения и модернизации, да ги подобряват. Да ги подобряват. Какви са новите модернизации? Ломбуркарниците, барабаните, крясъците, виковете и аз ги питам. Тя ние бехме с него във Варна, в 50-та църква и почнаха да пеят. И един там от пастирите, той е дякон ли е пастир? Пастир. Пастир. Вика и крещи. Уууу! Още нещо ви гледа. Свиреха с уста. Уууу! Свири с устата си. А вика, кой това бе? Това тук кръчма ни е, е ни църква. Това кръчма ни е ни църква. 50-та църква във Варна. Кво е това? Ние бехме завели едно семейство, ново семейство, невярващи и те казах, къде сте ни довели ми? Кво е това? Повече няма да стъпим. Повече тук няма да стъпим. И повярва тази жената, мъжа и повярва, сина и повярва, дъщеря и повярва. Тук ние тук няма да стъпим. Кво е това? Ууу, свирка си за това. Па църква ли? Питам там. Я се ми, кво е това? Е, кво да ги правиш? Но няма кво да ги правиш. Това не може, ние църква пред Бога се стои. Как? Кротко, мирно, тихо. Може ли да отидеш при президента Радев и да го кажеш? Радев! Може ли? Но не може. Не може, той е земен човек. А това е Бог бе Твореца на Вселената и ти ще му свиркаш. Къде се любират? Какво е това? Ето го това. Нема да търпят здравото учение и ще си намерят съм. И сега ги слушам пастирите. Сега на нас ни трябват пастири, които да приемат стария евангелизъм, смесен сега с новите модерни изисквания. Модерните изисквания. Не ги приемайте модерните изисквания. Дръжте си за Божието Слово. Това каквото е Божието Слово. Полете си. Викайте към Бога, тихичко, по който не има нужда да му крещите на Господ. Той чува, не има нужда да викате. И така да завършим. Има ли някой да каже нещо на сестра Яргана, на Илия, на Мария и на Силвана да пренесат много поздрави, където отидат в Германия и наши брати и сестри и Бог да ги води да намерят точното място, да намерят църква, която се проповядва пълното и чисто Евангелие. Такова, каквото е Божието Слово. Такова, каквото е в Библията. В Библията може да има грешки. Нали? Извинявайте, че ви задържам. Скоро слушах Дерек Принц и той каза нещо, което аз ви го предавам. В английския превод
има много грешки. Има много грешки в английския превод. И те влияят върху поведението на хората. И за съжаление, в англоязично говорещите християни тези грешки ги има. И затова от една дума, от превода на една дума, не правете учение. А съберете по въпроса, който се говори от тая дума, от много места в Стария и Новия Завет. Освен това, професор Дюлгеров съм учел негова статия. Също в българската православна Библия има грешки. И той пише в тая статия, да се съберат българи, които знаят гръцки добре и идеално. Гърци, които знаят идеално българи. Евреи, които знаят идеално българи. Защото има евреи, родени в България и знаят много добре българи. И тия хора да се съберат и да направят едно... Нали? Превод. Така, как да го кажа тази дума? Ревизирано издание. Ревизирано. Ревизиран превод на Новия Завет. Но и ние може да... Ето, говорили сме за една дума. И той не я познава, че докле не роди първородния си син. Няма не. Докле тя роди. Няма не. Докле тя роди, не я познаваш. И от тук протестанти, а след това я познава. Ама тая дума в гръцки означава. И той не я познаваше, но тя роди. Да. А тя роди. Тая дума означава много, много неща. И в нашия превод са писали докле. А тя означава, но а тя роди. И този Мартин Лютер казва тук, прецедента е, че тя без да познаваш е родила нещо, което е чудо. Какво има да философстват? Там еретиците. И това, макар че са потомци или последователи на Мартин Лютер, вие знаете, Димчо е свидетел, как пастирите се карат, знаете и не, тя имала други деца, тя е родила още синове, още дъщери и така нататък. Това е ерес, искам да го чуете и вие в Германия, които отидете, тая ерес не я приеме. Дева Мария Присно Дева, чиста девица, нема никакви други синове и дъщери. Това е абсолютна сатанинска лъжа, която още от древни времена има. Нестори еретика, който осъден за тая ерес, е проповядал и сега я възстановява. Няма такова нещо. Не искам да говоря повече, нека да привърши. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Домовите.